Расте броят на хоспитализираните с коронавируса, имунизираните надхвърлиха 430 000. В същото време в дома за стари хора Възраждане в Русе няма нито един вакциниран. Какви са причините? Някои имат изисквания да бъде определена ваксина, затова нали, в момента не са предприети действия. Ще тръгне ли движението по Суецкия канал? Очаква се до часове блокиралият го контейнеровоз да бъде освободен от причините. Рила и Пирин от Тичи поглед. Екип на БНТ в полет с балон над красивите гледки над планините. Тази нощ местим стрелките на часовниците с един час напред и преминаваме към лятното часово време. Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Отново висок брой на заразени с коронавирус за изминалото денонощие и в страната. 4129 при направени 18656 теста. Това означава, че положителните проби са малко над 22%. Поставените дози ваксини са общо 430228, като 14627 са вакцинирани за последното денонощие. Броят на хоспитализираните е 9430 пациенти, от тях 751 се намират в интензивно отделение. Починалите пациенти с коронавирус вчера са 89. В дума за стари хора Възраждане в Русе, където през лятото пламна огнища на COVID-инфекцията, няма нито един вакциниран. Причините са недостатъчното количество ваксини и здравословното състояние на повечето възрастни. В дом Възраждане са настанени 170 души. Повечето от тях не желаят да се вакцинират, притесняват се от евентуални усложнения. Здравка Минчева казва, че ще пропусне първата имунизационна вълна, защото е с придружаващи заболявания. Имам операция на перитонит, там получих алергия и сърдечно увреждане. Зато и се въздържам от тази вакцина. Голяма част от нашите потребители са с много съпътстващи заболявания. И това налага тяхното консултиране с личните лекари, за да получат повече информация доколко е безопасно да се вакцинира. Организацията по масовото вакциниране в дома се усложнява и по други причини. Някои имат изисквания да бъде определена ваксина, затова нали, в момента не са предприети действия. Трябва да имаме съгласието на техните близки, когато те са поставени под запрещение. И това е процес, който изисква по-дълъг период от време. В социалното заведение противоепидемичните мерки не са разхлабвани. Разрешени са само разходките в двора. Възрастните хора вече цяла година са в изолация, което се отразява на психиката им. Мен ме попитаха какво ще направя първо, ако ме пуснат да изляза. Ще отида в парка. Ние сме на 50 метра от парка и го гледаме от терасите си. В другите две социални заведения в Русе вакцинацията е в ход. В дом Приста 50% от възрастните с деменция са получили първа доза, а в дома за хора с физически увреждания Милосърдие вече всички са имунизирани, дори с втора доза. При вакцинирането на около 2 милиона души в България ще се постигне колективен имунитет. Ако до средата на 2022 година се вакцинират 70%, то тогава ще се счита, че вирусът е преборен. Това мнение изрази академик Богдан Петрунов в предаването Денят започва с Георги Любанов. Според него, данните към момента сочат, че имунитетът след вакцинация е 10-12 месеца. Академикът смята, че всяка от одобрените от Европейската лекарствена агенция ваксини дава добър имунитет. Имунитета, който създава ваксината, е значително по-качествен от този, който създава заболяването. Тъй като с ваксината ние стимулираме всичките възможни механизми на човешкия организъм по отношение на имунитета. И на вродения имунитет, и придобития имунитет. Така че в никакъв случай не трябва да се смята, че без ваксина ние ще можем да победим тази пандемия. И сега към коронавируса по света. За ден са регистрирани повече от 614 000 нови случая, а това е най-високият брой на дневна база от месец януари. Данните са на Световната здравна организация. Според тях, за изминалото денонощие най-много заразени има в Европа. 44% от случаите следват Северна и Южна Америка. В глобален мащаб носителите на заразата са над 125 милиона души. Жертвите на вируса надхвърлят 2 милиона и 700 хиляди.
Катастрофа, така описват ситуацията лекарите и медицинските сестри във Франция. Имам лоши новини. Така доктор Тесе започва разговор по телефона с дъщеря на една от пациентките в интензивното отделение в Комбре. Налага се жената да бъде интубирана и анестезиологът предлага на майка и дъщеря да се чуят, защото могат да минат дни преди това да е възможно отново. Времето на лекари и сестри е ограничено, но те са убедени, че дължат подобно отношение на пациентите си. В момента ситуацията е катастрофална. Не очаквахме такъв скок, толкова бързо и толкова много. В момента сме буквално потопени от тежки случаи, при това на млади хора. И не можем да кажем кога ще спре, след 2-3 седмици, месец. Всички COVID легла тук са заети. Моментът, в който има свободно, то се заема незабавно. Натрупана огромна умора, работи се на предел. Това е най-тежката вълна, която сме преживявали тук, в Комбре. Един от трима пациенти с COVID влиза в болница. Всичките ни 22 легла в интензивно отделение са заети, а всеки ден пристигат нови тежки случаи. Регионът е сред най-засегнатите. Една от причините е, че тук се разпространява така наречения британски щам, който е много по-заразен. Преди дни здравните власти затегнаха мерките в Париж и в още няколко департамента, но без да налагат строга карантина. Според екип от интензивното отделение в Комбре, подобна мярка вече е закъсняла и няма да има ефект. Тук просто се надяват да имат сили и да издържат поредната COVID-вълна. До месец-два пандемията ще премине. Такава прогноза направи премиерът Бойко Борисов. 1 милион ваксини ще получи България през месец април, като 5000 от тях ще дадем на Република Северна Македония, за да покажем братското си отношение на дела. Това обясни премиерът Борисов. До седмица трасето от автомагистрала Тракия край Чирпан, което е в ремонт, ще бъде открито за движение. Това стана ясно след като премиерът Бойко Борисов и заместник регионалният министър Николай Нанков провериха ремонтните дейности. Те са в участъка от магистрала Марица до пътен възел Чирпан. След това ще започне ремонтът на участъка до Стара Загора. Ремонтът на 17-километровия участък е за 70 милиона лева и се наложи заради некачествено строителство. От 3-4 дена слагат от последния срок, той е предпоследния, довършват матинели, всичко е ново. Матинели, мрежи, канавки, основа, всичко е ново. И близата е до Стара Загора, веднага след това. Възможно е корабоплаването по Суетския канал да бъде възстановено още днес. За първи път заседналият контейнеровоз Ever Given е леко преместен, твърдят израелски медии, като се позовават на управата на водния път. С помощта на специална драга изпод дъното на кораба са извадени около 20 тона пръст и пясък. От японската компания, чиято собственост е плавателния съд, твърдят, че водната магистрала може да бъде освободена до часове. Това е от ключово значение за доставките в световен мащаб. През 193-километровия Суетски канал минават около 12% от световната търговия. Той свързва Средиземно с Червено море и осигурява най-краткия морски път между Азия и Европа. Във вторник на 151 метър, почти напряко в канала, заседна 400-метровия контейнеровоз. Това наруши водния трафик и в близките водни ръкави вече чакат повече от 200 плавателни съдове. Арести в Бристол след пореден протест срещу проекто закон, който увеличава правомощията на полицаите при ограничаването на мирни протести. Въпреки COVID-ограниченията, около 1000 души се събраха в центъра на Бристол, за да изразят недоволството си. Напрежението ескалира. Към органите на реда полетяха пластмасови бутилки, яйца и пиратки. По данни на местни медии, демонстрантите опитвали да свалят щитовете на полицаите, за да ги заслепят с лазери. С помощта на конна полиция протестът е бил разпръснат. От местния полицейски участък написаха в Twitter, че няма да толерират нарушаването на обществения ред. Беларус няма да участва в 65-то издание на песения конкурс Евровизия. Организаторите съобщиха, че и вторият вариант на песента, предложена от Минск, не отговаря на условията на състезанието. Преди две седмици групата Галас Зместа беше помолена да предложи друг вариант или ново изпълнение. Причината съдържанието на «Ще те науча», както се казва беларуската песен, може да се приеме за политически мотивирано.
Мнозина възприеха думите като подигравка с протестите, избухнали в Беларус след президентските избори през месец август миналата година, спечелени от Александър Лукашенко. Според Европейския съюз за радио и телевизия и новата песен на Галаса Зместа не може да се впише в изискванията на конкурса. Според Минск, решението е политически мотивирано. Президентът Румен Радев поздрави българските творци по случай Международния ден на театъра. По думите му, театърът ще продължи да вълнува, възпитава, провокира и сближава, докато има своите талантливи лица и вярната си публика. Затова отговорност на институциите е да не допускат последиците от кризата да задушат театралната общност в България. За втора поредна година театралните сцени посрещат празничния ден затворени. Повече от всякога актьорите и зрителите очакват възраждането на културния живот и нови срещи в храмовете на театралното изкуство, които българското общество умее да създава и цени, подчертава още в приветствието си президентът Румен Радев. А за варненските актьори тази година е още по-специална, защото театърът в града чества своята 100 годишнина. В особено време, без публика, често без представление в време на пандемия и ограничение, празникът все пак се случва. Стотният си рожден ден трупата на драматичния театър Стоян Бъчваров във Варна посрещна без публика. Едно от най-ценните неща за мен са, че през 1921 година по инициатива на кмета Димитър Кондов с подкрепата на общинската управа се инициира да се създаде постоянна театрална и актьорска трупа във Варна. Тогава канят от Народния театър Стоян Бъчваров, който става режисьор и директор. Още по-рано друг варненски общественик Иван Церов приема да бъде кмет на града само при условие, че му позволят да построи театър. И го постига. Той прави първата копка още през 1912 година. Макар строежът да спира заради войните, през 1927 е подновен. И с невероятната дарителска кампания, където всички варници са участвали, отделяйки буквално от хляба си в тези гладни, бедни, следвоенни години, за да може да се състои този строеж. В навечерието на празника актьорите се събраха, за да отдадат почит към патрона на театъра. На големия християнски празник Благовещение ние открихме отново бюста на Стоян Бъчваров, патрона на нашия театър, който след 32 години пауза отново ще посреща своята публика в театъра. В 100 годишната история на варненската театрална трупа са оставили траен отпечатък няколко поколения от талантливи актьори, режисьори, сценографи, драматурзи, а завесата се е вдигала пред любяща публика. С надеждата това да продължи, варненските театрали си пожелаха скоро да могат отново да си кажат на добър час. В 3 часа тази нощ местим стрелките на часовниците с 1 час напред. Така, преминаваме към лятното часово време. В Пловдив, една от емблемите на града, часовникът на Сахат-Тепе вече е пренастроен, така че да продължи да показва точно времето. Трудната задача да сверява минутите и секундите е поверена на Георги Долчинков. Часовникът на Дановия хълм, по-известен като Сахат-Тепе, е без циферблат. Уникалното устройство показва часа с камбанен звън. В 12 часа на обед и 12 часа вечерта камбаната бие по 24 пъти. Две минути след всеки кръгъл час възвестява изтичането на стария и пристига на новия. Георги Долчинко вече 15 години се грижи времето на пловдивчани да бъде точно. Всеки понеделник и петък изкачва 50-те стълби на старината часовникова кула, за да настрои ръчно сложния механизъм, което изисква огромна физическа сила. Тежести се вдигат от 10 метра височина. Едната тежест е над 120 кг. И започвам да я навивам, за да можем да го пуснем след това часовник. Два пъти годишно обаче се налага Георги да изложи минутите и да превърти механизма с час напред или назад. Трябва да го накараме да премине часа и да го подготвя за реалния час, вече съобразен с новото време. След редица технически манипулации започва сверяването на часовника. Часовникът вече е подготвен за новото лятно време и след 10 минути ще го чуем с новото време. А пловдивчани отдавна са свикнали да се доверяват на камбанния звън от часовниковата кула. Живеем близо тук, така че винаги слушаме. Никога не ни лъже. Дори когато се сменя времето? Дори когато се сменя времето.
Така от стари времена до ден днешен, часовникът на Сахат Тепе продължава да отмерва времето с безупречна точност. Ако искате да полетите високо като птиците, днес имате тази възможност, като се издигнете към Рила и Пирин планина и се насладите на уникалната гледка от балона. Специално за зрителите на БНТ, нашата смела репортерка Деси Малинова преодоля страха си от високото и заедно с оператора Иван Терзиев ще споделят сега на живо какво е усещането високо в небето и какво виждат оттам. Здравейте, колеги! Здравейте, намираме се на 1500 метра височина в подножието на Пирин планина, за да видим част от красотите на България. Намираме се в балона заедно с още няколко пасажери. Дени се вози за пореден път, за да види красотите, обаче на Пирин планина до този момент не е виждала, така ли? Не, за първ път виждам. Как е гледката от тук? Красиво е, невероятно. Никога не съм виждала такава красота. Следващия пасажер, с който ще ви срещна, това е Кармен, за който този полет с балон е подарък за нейния 70-ти рожден ден. Имаме правото да го кажем. Здравейте, Кармен! Здравейте, здравейте! Радвам се, че на 70 години се качвам за пореден път в балон. За втори. Добре, да няма значение, за пореден. Това е прекрасно, защото човек вижда земята, красотата на България от друга перспектива. Друга е да си долу на земята, виждаш нещата по един начин, а тук горе усещаш въздуха, чистотата на... Дори ако щете и частотата на мислите, човек си прояснява мозъка на високо. Да, и осъзнава каква малка прашинка сме в цялата тази вселена и колко обаче сме важни, за да я пазим и да я виждаме такава красива, каквато е отгоре. Да, най-важното е да пазим природата, защото тя е една. Не можем да сътвориме нова земя. Това е нещо, което ни е подарено от... Вселената, от Бога, от природата и ние сме длъжни да го пазим, за да може нашите деца и нашите внуци по същия начин да се радват на чистотата. А за нашата безопасност се грижи пилота Евтим Стефанов. Той ще ни каже сега какво предстои и как плавно и безопасно ще се приземим на земята. О, няма да се приземяваме още, освен ако не държите веднага. Времето е страхотно, духа съвсем слаб вятър на тази височина, така че може да останем още известно време да се наслаждаваме на гледките. Благодаря ви. Това е. Оставаме във въздуха и ви изпращаме тази гледка, за да се насладите и вие. И за финал, емблематичните японски череши сакура вече цъфтят в американската столица. Тази година заради топлото време това се случва малко по-рано от обичайното. От местната управа планират да ограничат посещението до Националния парк в Вашингтон като част от COVID-мерките. Пикът на цъфтежа се очаква в средата на следващата седмица. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятна следобед!